Yasine, давай, Yasine, izles. Ama ne Filip'ten be. Браво, давай, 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 излизай! Излизай! Смело, Мони, смело, Мони! Дай му 5 точки! На пръсти, гледаме хората, Ясен е зад него, застани, Мони, тука! Ти си, ти си, Саше, напред смело, дрибал! Давай, давай, излизай, давай, излизай! Yeah.
Назад, леко назад. Калуян е готов. Дай, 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 Калуяне ти си, Калуяне ти си. Мони паса. Сула, давай, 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 топката, топката. Браво, Яска. Дай, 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 дай. Дай, Филипе, с него. Дигай главата. Дигай главата. Браво, Филипе, дай, Мони. Браво, момчета. Супер сте. Филипче, Галов, отстъпи леко само. Е, така е лицето към вратата да видим. Гледай топката. Мони, влез вътре. Мони, иска я, Мони, иска я. Мони, иска я. Не бързай. Ясен е смело. Да завършиш судар. Гърба, Алекс. Нищо, браво, пред топката, пред топката. Ясен, отстъпи леко, зад гърба му застани. Ничо, трябва да си зад него. Трябва да му виждаш номера, Галов. Ти си, Яска, бутай напред смело. Калуяне, бягай от него. Дай, Саше, смело. Дай, Мони. Браво, бе, Коки. Браво, браво. Браво, момчета. Ясене, Ясене, Ясене. Ясене! Сула! Отстъпи назад! Мони, отивай! Мони! Отивай ти! Ганов, Филипчо, зад него трябва да си бъде. Ясене, иска я сега! Иска я! Мони! А, така, и гледай играта! Ай, судар! Судар! Имаш и врата! Браво, Филипе, настрани! Браво! Я, Ясене, давай. Ясене! Браво, Яска! Давай, Коки! Бягай, Коки, бягай! Браво, браво! Ясене, напред! Филипе, Филипе, изпълнявай! Яска, отвори тука на тъч и му дай вариант! Мони, напред! Ясене, наказателното отивай! Яска, Яска, още малко напред. Ясене, към средата. Сашко, Сашко, покажи се! Дай, Саше! Момчета! Давай! Андрейски, покажи се! Отстъпи от гърба! Яскане!
Стани, Ясене, покажи се в дупката, ето там, пред него. Точно така, точно така. Бягай се на скрите. Ето я. На другата страна. На другата страна. На другата страна. Мони, иска я. Браво. Ето. Йоги, бягай. Паса вече, Мони. Имаш назад. Имаш назад човека с лице. Отлично. Айде на другата страна. Я се не иска я. Спри. Спри, Дани. Спри. Спри там. Айде на другата страна. Мони, ти яска, ти яска. Ти си Мони, Мони ти, Мони ти. Айде Георги, смело напред. Гледай. Яска, яска, не спирай, давай. Дай, дай Георги, дай Георги. Ти си Мони, ти си Мони. Ти си Мони. Айде, давай. Вратар играе. Айде, диши малко. Айде. Добре, диши. Дай, Ясене, долу топката. Дай, Георги! Момчета! Хайде, вижте ги е страх! Чистат настрани! Филипчо, да му виждаш номера! Той шло напред смело, чули ме? Аз от това. Гърба, Коги! И ще ти сваде да това кружи! Браво, Филипе!
Jasene, daj mu varijant, otvori na sam. Pogreli smo ja. Daj Koki. Георги, бягай напред! Точно така, давай! Айде, Траяне! Няма удар! Траяне, давай, давай към топката, да няма удар! Топката гледай! Смело напред, Алекс! Георги, бягай от него! Аре, Траяне, смело! Траяне, смело! Аре, Траяне, давай! Овладей играй, смело! Гледай! Дай Мони, дай Мони! Браво, браво, браво!
Кажи се, Алекс! Браво! Браво!
покажи се! Ясене, покажи се! Браво, Андрей! Дай, Алекс!
se ne isplavnjavaj. A da. Daško. Daško. Daško, pred vratata zastavaš. Ne nas zastavaj. Da vidite nas. I metoli. Da vidite. Da vidite. Aleksandar Ivanov. Коки! Okay.
Saško napred, Saško, Saško. Dovjane, pomagaj tuka. Saško, Aleksandar, napred. Saško napred, Saško napred. Jane. Alex, ti, smelo napred, smelo napred. Ma ne otivaj kam čoveka, bjaga od njega. Отварай кала, моли, отварай!